играл по ZombieG и участвай в томбовата ни за чисто нов Sony PlayStation 4, суперяк геймърски монитор или ваучер за пазаруване. Всеки месец теглим по 3 печеливши. Онлайн. Получаваш повече. Здравейте хора, аз съм Shadow Hest и както виждате днес играме GTA 5 онлайн и ще играем BMX за върс снайперс. И what the fuck, защо други отбори само с един човек? До сега бяха двама. О боже, то не е възможно да се включи с толкова хора. Ами, не знам, тук просто простотията на GTA и достигна своята граница. Няма да залагам, защото не се знае, може някой да джойне, може да не джойне. Ето, Пичо много даваше зор да пускаме, аз пуснах и накрая нищо. Та... ще играме 2-1 BMX срещу снайперисти. Добре, Пичове, започваме с първи рунд. И да видим какво ще направим сега. Уф, като гледам, поне ще успеем да караме колелата, защото този Пича едва ли ще ни убие, но все пак ние трябва да внимаваме, защото един-един, ама да не го подценяваме. Опа! Той започва да ни стреля. Чакайте, чакайте, че тук е опасно. Оле-ле-ле! О, тук има и капани, бе! Оу, как го цели това? Ля-ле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 , отпред-отзад, аз къде намина, бе? Оу, оцели ме! Пак! Оу, да! Еми, Пич, съжалявам, ама не успя. Този път не ти се получи. Късмет следващия път. Ужас. Браво, аз се изхвърлих като много голямо про. И герой ми ти... what the fuck? Кой го контролира това? Това само се мърда. Браво, бе. Хакерска игра. Rest in peace. Пичове, сега ние сме снайперисти и е време да го разцепим. Ка. Започваме. Жалко, че няма много хора, но... много от вас се искат да играят с мен, пък никога ги няма. Това е много интересно. Не знай, но защо. А, аз гарантирам, че ще го бием много лесно тоя. А ти са станали двама? Ооо, добре. А, той Пич веднага се хвърли. Браво Пич, браво Пич. Абе, капаните да не забравяме. Абе, тия да не са трима... а, не. Абе, то Пич да не оцеля случайно долу, бе. Ехо! What? То Пич оцеля! Това, ако не е някакъв хакер, не знам. Оня там, какво чака... никой не знае. Абе... къде е този, бе? Дядем то отдолу какво направи. Ох, той стреля с флер гън. Абе, what the fuck? Как? Или какво? Добре, как се... как се регенна, бе? Добре, хора, започваме с трети рунд. Вече резултата е 2-0 за нас. Оня Пич, дето влезе и той сега си излезе и просто еляк, тотален. Видя, че не го убива и просто реши да излезе. Той Пич обаче видя, че мога да активира капаните. Сега се трябва да се напъна малко и да дам на това, тя да кажа моторче, но това е колело, малко газ. Той ако си мисли, че само с капаните ще успее да ме спре, то това не е направено много кадърно. Елей, оу. Стрес ли е гъм, бе? Ето Пич. Ау, добре. Оу. Гумето! Ау, би ме! Не! Ева, правя то Пич много добре се справя с танка, направо трябва да му дадем Нобелова награда. Така, Пичове, започваме с четвърти рунд, може би и последен, понеже направо го размазахме то Пич. Разбирам защо губи, защото е сам, например, и това много затруднява, може би, но...
Така като гледам първия път, нищо не направи. И... да видим сега какво ще направя, обаче. Така. Ще бутнем тия, колкото да му пречим. И сега чакаме. Заклещихме му пътя, май. О, ето го, ето го! О, о. Какво направи? Май се обърна. Не го знам. Но май падна. Да. Добре, ще ни стреля с флеер гън. Много умно решение от негова страна. Ще му се получи и той да си знае. Не мога да реагирам. Де си бе? Така, това кефте нагоре ли се качва? Е, поне сгърна като цена, чакай! Идвам, бич! Идвам за теб! Е, много е бърз. Изпревари ме. Уу! И да, аз сега, защото съм много здрав, падам и ставам, защото съм про. Така, мач уинър, просто лесна победа срещу един играч за жалост. Пичове, ако някой от вас се чудят по кое време играя, защото виждам, че няма почти никой, а има много хора в крюто и като приятели, някъде към 20:00 съм на компютъра, така че по това време може да ме чакате в GTA, за да не играя сам и за да расме повече и да се забавляваме повече. Това ще бъде всичко това видео, надявам се да ви харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Бори чак с мен, ще си видим следващия клип. Чао!